Мали, когато чукаш ръката до време, какво ще какво да кара прави манки? Марко, внимавай тук, който има. Тук е за слаби хора. Нека го потъне е бавно. Какво ми вика, за да не пропадне. Така че внимавайте. Дай ми микро. А, е там, да. Вите! Ама чакайте, не първо и така да стъпа. Него да налави компресия. А го лази и направо го поддавай. Топси го само. Опасно ли е? Кой предупреждавате няколко пърди? Абе, дайте нещо на зигзаг и мислете. Бати овците, бати овците. Човека снима, слуша всичко. Стига, говорите глупости. После ще се чуете. Сега не. Мали. Има призори до... Призори до...